Господин Иванов, намирам ви тук край езерото Бая. Какво се случва в момента? Виждам, че доста активно работите и вадите мрежи от... Да, в момента по сигнал на гражданин получихме информация за доста голямо количество мрежи, разположени близко до брега, тъй като изцяло забранена промишлен риболов, т.е. стопански риболов с мрежи в вътрешните водоеми. Съвместно с Сдружение Лебед, град Бургас и инспектори на Яра, с подкрепата на полицията от 2-ро районно полицейско управление, осъществяваме акция по изваждането на тези браконьерски мрежи, които в последствие ще бъдат бракувани и унищожени. Колко метра браконьерски мрежи очаквате да извадите в момента? На първо четене по обиколката, която съм направил, над 3 км. Над 3 км, да се надяваме да няма вътре риба или някои от птиците, които живеят и местообитават самото езеро. Община Бургас доста активно зарибява езерото с рибата от вида амур, която се предимно тревопасна, тъй като доста често се наблюдава езерото това пълно с така наречената трева, която всички я знаят, и това затруднява и придвижването на птици и други видови риба. За жалост браконьерите, както виждате, не спят и хващат този така ценен вид риба, който общината всяка година отделя средства от бюджета си и я зарибява. Според вашето наблюдение, това са браконьери от Кумлука или по-скоро от Горно езерово, което е по-близо до мястото, което сме в момента? Може би от двете места, тъй като те си така основните бригади, които се занимават с това нещо. На всички е известно, правим всичко възможно да преустановим тази дейност, но както виждате, те просто не се спират пред абсолютно нищо. Но затова пък ние сме на среща и ще се надяваме да